ръководни кадри бяха твърде опиянени от победата. Какво ти опиянени? Направо бяха гори на череща. Победа с 2-1 за армейците срещу Рапид. Това е и повода да включим пряко в ефир президента на армейците, господин Димитър Борисов. Господин Борисов, добър вечер. Добър вечер. Просто говорих с момчета преди да минат за Австрия и те гледах си играят за мене и аз гледах съм бърши възможност за тях. Аз лично, по думите на господин Борисов, нищо не разбирам. Добре, че водещия очевидно владее този на пръв поглед чужд език. Ало, Да, по думите ви да разбираме, господин Борисов, че сте много доволен. дали съм доволен? Със сигурност сте доволен. Аз съм на седмото небе. По-скоро сте на седмото уиски. Вижте, аз съм винаги бил с топи, значи си към феновете. Те са студени към мен, то си за тях смисъл, видиш? Не те разбирам. Честно. Ами както казах тази седмица, аз съм доволен от господин Ръка, от Милена Ръканов. Той ще става нова година. Ще ме обидиш. Данчо, едно от изява. Аз съм президент до края на ТСК. Аз съм президент на ТСК. Знам, но знам, че и търсихте, искахте Това човек. е. Вие Това оставате президент на ЦСКА. Абсолютно. Абсолютно. Ти ме уважаваш ли ме или не ме уважаваш, бе? Значи Милко Силов ще им предлага варианти, които са в спортивски вариант. Ние ще ги одобряваме и той ще ги предлага. Разбрах ви, господин Борисов. Много добре ви разбрах. Момчето, което говори с морето на някакъв странен език. Данчо, едно от изява. Кажи ми на някакъв странен език. Аз съм президент на ТСК. Просто говорих с момчетата преди да заминат за Австрия и те казаха, че играят за мен и аз вече говорим някаква възможност за тях. Вижте, аз винаги съм бил с топли чувства, някакво към феновете. Не какво разбираш. Аз съм на седмото небе. Така завърши едно епохално изказване на президента на ЦСКА в ефира на Ринг БГ. На здраве, господин Борисов!